Калибриране кантара на новия DAF. Първа стъпка. Разкачаме влекача от ремаркето. След което палиме камиона. С джойстика на волана от дясно натискаме го и го задържаме надолу, докато в горния край на арматурното табло не излезнат иконите. Със същия джойстик два пъти подчукваме надясно, докато не влезнем в иконата и информация, която е подчертана с синьо. Със същия джойстик завъртаме надолу, докато не стигнем в менюто натоварване на мост и виждате отдясно ни излизат осите с стойности 4,8 на първа ос и 2,1 на втора ос. Тези стойности трябва да ги променим на 5,8 на първа и 2,8 на втора ос. В случая взимаме си дистанционното за дигане нагоре и надолу на диференциала. Натискаме еднократно бутона в дясно. Ще забележите, че светва светлодиод зелен. След което задържаме бутона стоп, докато светлодиода не започне да премигва на всички бутони. Ето. И веднага избираме първа ос горе в дясно за калибриране. С бутона стрелките нагоре и надолу започваме да нагласяме стойността на първа ос, която казахме, че трябва да е 5,8. Съответно повдигаме нагоре с стрелките. В момента, в който нагласиме на 5,8, за да запаметиме, задържаме едновременно бутона стоп и М1 за около 2 секунди. Светлодиода пак започва да се върти и избираме втората ос. Отново със същите стрелки трябва да променим стойността от 2,1 на 2,8. Отново нагоре повдигаме със стрелката. В момента, в който я направим 2,8, отново запаметяваме с бутона стоп и М1, като ги задържим едновременно, докато светлодиода започне да се върти. След което гасиме камиона и по този начин всичко се запаметява и се калибрира.